Усетих, че става нещо. Значи часът е 8:30, 9 нещо. В момента са роят. Роят ли са? Добре, че чух. Ги сте. В момента са роят. Роят ли са или от самосмяна бягат, не знам. Търти. Така че народ. Сега някой ще каже от Акара. Бягат от Акара. Бягат друг път, бягат. Добре, кой ще разбере, примерно, на пчелина му, ако не е там, че става това. И после къде са пчелите? И на някъде отиват, бе? Цяла година няма руе. Сега почна да излизат малки ройче. Вчера имаше един. Да, рой. Малко ройче сигурно е. Къде са и търти и мърти. 9 часа вечерта ще се роят. 8:30, 9. И тук има още. Събраха се. За целта съм се подготвил. И на това страна. Това е. Винаги може да те изненадат пчелите.